винаги съм искал да се изчистваме терминологията. Любимото ми е като въпрос, това е ефикасност и ефективност. И над 50% от случаите, когато обсъждаме тези въпроси, се дават доста интересни отговори, които са далеч от истината. Ще споделя и лятната конференция на асоциацията, когато една от темите беше управлението на талантите. И тъй като бях модератор на сесията, от около 200 човека, които бяха в залата, преди да започнем представянето на проучването, попитах колко от колегите имат във фирмените документи записано какво фирмата Хикс разбира под талант. И ми 5-6 човека отговориха. От 200 и няколко. Следващия въпрос е, след като не сте наясно какво за вас е талант, как ги управлявате? Добре е все пак това да са написани, да са регламентирани. На фирмата разбираме това. Това са правилата, това са процедурите по човешки ресурси, да са изписани във всеки момент, ако имаш някакви съмнения, да си прочетеш. За нашата фирма какво значи правилен подбор, начин на подбор, какво значи талант, как ги управляваме, какво е мотивацията, производителност, някакви... Звучи странно, като елементарно, но като не знаеш какво разбираш, дали всички от екипа разбират тази дума или тези правила, няма как да има добри резултати. Сериозна слабост е като цяло, да не съм чак толкова критичен, но все пак ще го кажа, за България като нация, като това, т.е. документите, да не им обръщаме сериозно внимание. Когато има правила и когато те са регламентирани, резултатите са малко по-бързи и по-добри и по-трайни. Винаги проблема е бил менеджери човешки ресурси като част от топ-менеджмента на компанията и менеджери човешки ресурси като вътрешен консултант. Тоест, къде е границата и кое трябва да бъде превесено? Повече това, което казва топ-менеджмента или повече като вътрешен консултант, защото едни доволни или убедени по някакъв начин хора биха допринесли добре за компанията, за екипа, за това, което се случва. Така че менеджер човешки ресурси понякога трябва да си позволява да бъде повече вътрешен консултант, за да има едно спокойствие в екипите. Плана за персонала, плана за обучение, наемане на персонала и така нататък, винаги е свързан с бизнес резултатите. Там, според мен, зависи по какъв начин екипа или менеджерите, които ръководство, които съставят този план, те по подходящия начин го интерпретират, за да стигне надолу, а не как го интерпретира менеджера човешки ресурс. Защото не само той трябва да е подготвен в тази посока, имаме технически кадри, имаме логистика, административни и така нататък. За всички от тези направления бизнес плана трябва да бъде интерпретиран по подходящия начин. Не да го интерпретацията да е само разбрал да е менеджер човешки ресурси какво се случва или какво не се случва. Това са 4-5 основни направления, така че по-скоро ангажимент на този, който е съставил, утвърдил, направил плана, как да го комуникира с останалите колеги. Малко по-различно мнение, не че си трябва да разбираме от всичко. Интерпретацията надолу, както менеджер човешки ресурс, трябва да се интерпретира по подходящия начин сред колегите си, с какво се занимава и какво трябва да правят в областта на човешки ресурси. Това не е техен проблем. Проблем е менеджер човешки ресурси да представи нещата по разбираем начин на останалите колеги, останалите менеджери. Около 2000-та година живея с илюзията, че това, което правя, това, което пиша, участието в такива форуми е по някакъв начин да се подобри имиджа на професията човешки ресурс, т.е. на гилдията. И от такива форуми, на които присъстват както хора с опит, така и млади хора, ако двама-трима са се тръгнали с нещо добро и са замислили, смятат, че ще работят тази професия не по задължение, защото има удоволствие да работят тази професия, мисля, че е добре. Създаването на HR уикендите
основното и затова така са кръстени в неформална обстановка, да си споделяме малко по-честно и искрено нещата, а не да правим велики презентации по национални и международни конференции, а в кафе в паузите да споделяме колко са зле нещата в нашата компания. Докато тук мисля, че за тия 16 HR уикенда откровенността е била на първо място и ползите са доста, поне според мене. Даже от гледна точка на това, че голяма част от хората на първия, втория HR уикенд, които бяха току-що стъпили в някакви екипи, в момента са менеджери по човешки ресурси на цели организации, на международни. Какво по-хубаво от това?